Двама българи, които внасят стари коли от Англия, са останали без пари за гориво. Единствената им надежда да се приберат у дома са група черни, потни, натурални роми от Кричим. Апетитната проститутка Олга решава да избяга с помощта на 4 германци от дагестанския си сводник. Афганистански терорист, който планира да взриви Клонската катедрала, се крие в България. Жената на бивш полковник от КГБ е отвлечена, а акция на руски командоси е осуетена от цигански катун. И следите на всички водят към пусто село край Стражица, където 3 изковели старци дигат революция срещу държавата. Събитията постепенно се заплитат и никой не знае дали ще се разплетат, дори когато за случилото се научават премиерът на Република България и президентът на Руската федерация. Революция с аритмия от декември 2013 в добрите книжарници.